Здравейте хора, аз съм Emerald Miner, това е StickS и днес снимаме Survival Games. Този клип няма да е в неговия канал, защото беше непредвиден и той дори не е подготвен. За първ път ще гледате от другата страна. Да, в моя канал. Да. Както казах в клипа днеска, Emerald Miner 8.2, аз съм ти такова съм ти безплатна реклама. Шегувам се, плати 500 лева преди малко. Само и само да го рекламирам. И с тези 500 лева ще си купа... Ако гледате от моя канал, не забравяйте да се абонирате и да видите Сашо, т.е. StickS. Ако гледате от неговото, което не е възможно, защото той дори не снима. Да, днес сега не снимам, днеска снимах на Survival Games и искам да кажа, че се вправихме много добре. Съгласен. Да. И изпълних му Ice Bucket Challenge. О, виж, скери тиквата е тука. Аха, да. Окей, вземем често. Мълная с високото от това. След няколко пъти не можа да вземе. След няколко... Снежо, идваш ли? Чай малко. Какво се прави с синксак? Не с синксака, с сълза от газ. Дава ти рандъм ефект. Хубав. На мене? Да. На мен ли и на останалите? Regeneration. Сашо, нормално ли е толкова да лагва? Естествено. От... къмтацията ти е. Не, тук не скачай. Спокойно, аз ще кажа един трик, с който да не ти лага толкова много. Не знае! Не знае! Имаш ли си интро? Не, но работи по въпроса. Ей, причет. Чай, Да. стрелите в тебе ли са? Дай ми ги. Добре. А ти може ли да ми дадеш някаква броня или нещо? Няма. Нямаш броня. Да, виждам. Опа, Снежо. Изписвам Как виждаш? нещата. Така. Вече съм пиян на молода. Бам! О, в движение. Моля? В движение отворих честа. Там има един друг да пропуснахме макар. Така. Вау! Това място е създадено за тебе. Деда, имаш повече емералди. И де имаш въобще емералди. Чай, ако изям тук, какво Ще се стане? напълниш хънгъра. Малко нажа, ама за малко. Чай малко. Има някаква дупка, влиза. Само внимание да не е такова. Сашо, не мисля, че сега ти може да се върнеш. Може това. Чест. сигурно До е тук това, ли не. спеш? Не. Да. Чай, момче. Нали искаш от мене броня, на ти броня. Мир, Саш. Буйки. Виж ли, ти вече си ютубър, така Хората ще ми дават безплатни неща. Респект. Респект, Снежа, респект. Говори като негър. Сашо, приготви се след тази нощ. Знаеш какво ще стане. Ще вземем рандъм неща. Какво? Моля. В играта? Чакай, момче, ти си почънква. Къде да знам? Какво има долу? Да, това е края на мапа. Няма абсолютно нищо долу.
Знаеш какво, аз отивам за ония чест, идваш с мене, къде си, къде отиди, какво правиш? Нямам идея кой е оня чест. Нямам идея къде съм аз. Тук всичко ми изглежда еднакво. Но намерих чест. Don't go swim in the lava, it's hot. О, добре, аз съм тапак, ще скоча. Чух чест, че падна близо до мене. Добре, къде падна? Рандом нещо. О, боже мой! Добре, де, къде падна този чест? Добре, Сашо, да не се търсим сега, просто на детмеча да си помагаме. Не можеш. Не можеш. А? Ако търсиш един чест, който може би не си го видял, той е на дърво. Май, може би. Чакай, тук що от чест ли отворя? Защото тогава чух, че някой отваря чест. Добре, сега някой отвори чест. Браво. Да, аз сега го отворих. 10 пръци няма бличат. Да не би да ядеш. Всичко се Да. казва. За разлика от мен, ти имаш хубав микрофон. Мале, ако някой ти види микрофона, ще ти... Ебе майката. Значи, представете си най-шибания микрофон. Неговия е още по-шибан. Трябва ли всяка игра да говорим за микрофона и ти да го хейтваш толкова? Не, че няма какво да хейтваш, ма... I'm done. Ти просто ме остави без думи. Що? Как така да не го хейтвам? Поне един клип. Един клип хората да не гледат как ми хейтваш микрофон. Ако та видя, ще ти дам нещо. Железни панталони. После не забравяй да ми покажеш как да спре да ми лагва толкова. Окей. О, Жоре, умирай, Жоре. О, второ Жоре. О, трето Жоре. Колко Жорета ще гръмнат тука, бе? Твоето Жоре. Аре, бе. Добре, Жорето, едното Жоре би другото Жоре. Нямам идея, ма не Кой? ми звучи много оригинално. Аз не копирам от никой. Нали бе, бричет? Не бе, просто сме толкова жалки, че не мога да си измислим наш... Да. Ще ти разкажа една смешна Всъщност история. имаме наши работи, Ender Size. Ender Size. Не. Ще да кажа парацецо, ма и това не е оригинално. Моля? Парацецо ти го измисли. Ти измисли парацецо. Мале, не думай. Аз съм в една пустинята. О, чакай. О, смених времето. Та сега, да ви разкажа историята.
Имало едно време един стик, който бил предизвикан от неговия добър приятел Emerald Miner на Water О, Bucket не. Challenge. Не, какво правя на спална? Обаче, кое е било интересното? Стик снимал Water Bucket Challenge, обаче неговият телефон го мразел и не снимал чаленджа. И затова Стик трябваше да се полива 2 пъти с вода. Уа! А, Аз искам пак! Въобще Искам пак! А? Вярвай ми, не искаш пак. Добре, айде детмеча да започне най-после, че вече... Аре, детмеч да не почва Ма, тук най-после, има че някакъв ти е пич. майката. О, друг пич! И съм на ръба. Много ми е забавно. Добре дошъл в гейминг индустрията, моето момче. Бързо! Крафтинг бенч. It's too late for apologize. Не обръщайте внимание на баща ми. Така, ям нучата года напълката, вада Iron Sword-а. Айде, Сашо. Фак, Давай, копеле! лагва! Нищо не виждам. О, сори! Сашо, сори! Ударихте веднъж. Ти не си ме ударил. Сега се бия с крипи тиква и умрях. Стискам палци. Хайде, хайде, хайде. Не! Мама му... Добре как? Аз седях и просто потънах. Да, виждам. Тури клипа на пауза, второто бутон.